тук не е живот, то ще се слиза, ама кога ще да е, не знам. Тук се не може живее, без хора тук не може. Ние тримата живеем само в това село. Всичко опустя. Само дето и диви животни така повечето има, отколкото хора. Път няма, шосе няма, живот няма, ма живеем така, зорла живеем. Преди години тук имало 45 семейства. Имали по много деца, не както сега, по седно дете и без деца и какво ли не. Ама тогава, като видели хората как живеят в полето долу, всички почнали да се изселват долу. 59-60 година. Там си парцелчета, кои къщи, тогава ти бяха ефтини в полето. Той им харесваше тук, ама то живота тук е много наказан. 8 клас завършихме и с една друга моя братовчетка. Щехме да кандидатстваме така в такова училище да бъдем заедно две. Тогава слушахме родителите, обаче те ни напуснаха, защото най-важното е парите да им ни харчим. Второ, да не се оженим там, да останем най-надолу. И така си останаме. И минаха 2 лета. Тогава моя мъж така таман се върнал тъкмо от казармата и се ожених така мъничка, 17 годишна. 2 деца си имам, дъщеря и син. Дъщерята се ожени преди 14 години в Хасково. Има си 2 дъщерички, сина си е при мене, още не женени и така е живота. Казвам се Росен. На 32 години съм. Мечтите ми са да слизам в града, че тук няма живот. Защото сме откъснати от света. Имам основно образование. После нагоре се записах, просто нашите не ме пусна, няма възможност. И така си остана с основно. Искам иначе и да се оженя, ама тук не отговаря терена, както това, за да може човек да се задуми, семейство да развие. Няма просто кой да дойде, аз и да иска. Тук е много лошо място. Нищо няма в нашото село. Няма ни магазин, няма ни училище, няма нищо. Само дето телефончетата хубаво, че това ги направи държавата, да има телефончета, да има поне да се прочуваш. Няма ни лекар, няма ни магазин, няма ни нищо. Всичко си така мъчим да се снабдяваме. Есенно време се зареждаме с брашно, печем си домашен хляб. Това е. Ако имаше едешко, нямаше мреж. Тук не е мало осветление, до ден днешен осветление няма. Не бяме същите, но допреди 3 години, сега от 3 години време, първо сложихме една слънчева батерийка за джесиемете да зареждаме, после и кружки сложихме в 2 стаи. Така, когато има слънце, има ток, когато няма слънце, няма ток. През есента вече сложихме и за телевизорче. През лятото гледаме така, вечерно време, даже без сън, така си оставаме, гледаме по 2-3 сериала. Ама разнообразие, много добре сме така, ама със здравето, като не сме добре, ами така е, такъв е живот. От тук, от нашото селце Шипката се намира на 60-70 км загражден. Има магазини, да, до там, ама просто пешакът се ходи 6-7 часа и то вървене. Колкото да е, един ден си изгубваш. Далечно е обаче въпрос за казано, че пак се ходи годишно 3-4 пъти се ходи насам нататък. Град на най-близко може да се каже или Асеновград или Смолян, обаче той се намира на 150-160 км от тук. Пътища
До някъде има, оттам пешеходна пътека вече почва. Няма път, няма шосе, няма нищо. Откъснати сме от света. Канализация няма пак. Водата е на рамо се носи, на ръка, от такива врисове. Село Шипка хубаво ме, не че не хубаво, ме въпрос е да не си вечен тук, да си само на гости, на почивка. Просто за цял живот не може да се живее тук. В това. Няма нищо, откъснато си от всякъде. От света може да се каже. Никакви надежди. Моите надежди са все мъртви. Ами казвам са надежда, обаче нямам никакви надежди. Надеждите умират от ден на ден. Труден е живота, да, за този момент. И даже нататък си по-труден става.